Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите Bullseye Confusion на Kodi 16.1 Jarvis версия. Това клипче е заснето през 2017 година и е поправка на първото видео, след като смениха системата. В момента инсталирам Kodi и го правя от начало, защото може да има хора, които сега го инсталират за първи път. И поради тази причина ще процедирам от нулата. А, за тези, които имат коди и в момента не работи Bulsat.com приставката, могат да използват само 3 процедурки, даже 2. За което ви е нужно старата версия на Bulsat Confusion. Тя е наречена с Bulsat Confusion Old и един стар модул Request, който в момента на всичките, в които ползвате коди, в момента е 2.14, а пък на нас не трябва 2.9.1. Така, ще ви поставя линкове отдолу под видеото и някъде по видеото, за да си ги изтеглите и да си ги инсталирате. Не е нещо сложно, но трябва да следите всяка стъпка, която правя и да не пропускате нито едната. В момента изчакваме коди да се инсталира. Може да има някакви несъотношения в звука и в видеото, защото записвам отделно аудио файла, смисъл аудиото. И може да не се съвпаснат. Това е Request модула. Добре, коди се инсталира. Кликаме на Finish и си изкарваме иконката на коди на екрана. Това е версия за Windows, но тези модули и приставки работят и за Android, и за Mac, и за Linux. Стартираме коди. И така. Влизаме в System. В момента отдолу на бекграунда се инсталират на коди приставките. Добре, влизаме на Appearances, си правим Settings на Expert, за да можем да виждаме всичко. Първата работа, която ще направим е да кликнем на File List и после Show Hidden Files and Directories. Това ще ни показва скрити папки и файлове. Като търсим MPU файла, примерно. Плейлиста, който повечето хора не могат да намерят. Добре. Влизаме на Add-ons от Settings. Проверяваме в System Dependency, както и да е, за Request модула. Все още не е инсталиран. За да можем да ползваме Fusion добавката, трябва да инсталираме задължително репото, BG репото, което в момента ми е в Downloads. Така, намираме го. Няма да го използваме, но той не е нужен, иначе добавката на Fusion не тръгва. Добре. BG репото се инсталира. Но все още Request модула го няма. Той като се инсталира ще е последна версия. Затова сега да инсталираме Fusion Downloads, Fusion добавката. Виждате, пише Old. Това е старата допустима добавка. Добре. Не стана инсталацията поради това. Спираме в Depends Request модул, спираме Auto Update. Защото виждате сега
2.12.4. На нас трябва 2.9.1. Когато кликнем на апдейт, ни излизат само новите версии. Затова просто спираме Auto Update и излизаме назад. Сега ще инсталираме модула. Той е на десктоп. Добре, ето, кликаме и той се инсталира. Сега влизаме Dependency, не можа да кажа, и виждаме 2.9.1. Auto Update е спрян и излизаме. Тук нищо не направихме, само проверихме за 2.9.1. Нищо, че пише Update Available, че имате апдейти за правене, няма да правите нищо. Така, виждате, Fusion не се е инсталирал, а сега ще го инсталираме от начало. Той ни е на десктопа. Аз ще ви, както казах, ще ви пусна линкове под клипчето в описанието или някъде. Така, отворя се. Тук се попълваме данните. Това е, ето влизам от началото, го видите. Program Add-ons, Fusion TV Old. Така. Версията 990020O, което за да сме го направили, за да не се апдейтва. Това е от разработчици. Auto-апдейта може и да се остане, тя няма да се апдейтне. Така, попълваме си юзер и пасворд. Тук съм си ги скрил. Вие спопълвате естествено, че вашите данни. Тук е паролата. За регистрация се прави от сайта на Bulsat.com, за тези, които не знаят. Ще го опиша в описанието. Така, минаваме на Tab More още. Тук, ако искаме за възрастни, канали за възрастни, трябва да отметим първата отметка. После, тук трябва да е PC, защото на другите няма да ви излязат всичките канали, а ще ви излязат 50-60 канала. А на PC за около 200-250, зависи от абонамента. Тук на Enable Copy позволяваме MPU файла да се копира веднага на наше избрано място. Не да го търсим в системните папки. Аз избирам да е в папка Documents. И съм си направил папка BSC. Така, окей, избрахме. Трите файла ще се копират там. Ние ще използваме двата. Добре. Това е за тази страница. И сега минаваме на PVR. Тук трябва да изключим Use External EPG. Защото ние ще ползваме вътрешния файл, който се генерира. XML файла, фактически. Добре, това не е всичко, което трябва да направим за сега, нали? Натискаме OK. И много важно, трябва да натиснем Run, за да генерираме, виждате как горе почна веднага, генерираме MPL файла, а ние да го търсим и да ни излиза. Така. Имаме да направим още малко, още една-две стъпки и приключваме. Така, файловете се генерираха, синхронизират се. И това като приключи ще минем на IPTV Simple клиента от Add-ons PVR клиент. Влизаме, намираме IPTV Simple клиент. Той е изключен. В момента е Disable. Сега трябва да го включим. Ето вижте къде се намира. Сега трябва да го включим. Enable. Готово. Включене. Сега трябва да го настроим от Configuration. Така. Тук ни пита от интернет адрес или от локален адрес в самия компютър. Искате? Ние го обръщаме на локален адрес. Така. MPU файлът, плейлистът с каналите, избрахме да се копира в Documents. Така.
Ето го MPU файлът. M3U фактически. Избираме го и минаваме на следващата секция EPG Settings. Тук пак избираме локален адрес. Кликаме и отиваме пак в същата папка на документ с BSC. Избираме xml.gz файла. Окей. Сега каналните лога са в тази секция. Тук не пипаме адресите, но долу на последната избираме Prefer XML TV, за да вземе логата от XML файла. Натискаме OK. В момента е настроена IPTV Simple клиента. И обаче тук не ни е за TV. Затова отиваме на Settings, TV и вижте на General още най-горното е дали е включен. Enabled не е включено. Кликаме и веднага почва да зарежда MPU файла, който е генериран от Fusion TV приставката. Така. Това е готово, но за да не се показват 4 на 3 такива квадратни каналите, отиваме в видео, пак в Settings, нали? Видео, Playback и избираме Display 4.3 видео as, в смисъл как да се показва, и избираме да ги разтяга като 16 на 9. Нормален лаптоп или съвременен телевизор е с широк екран. Избираме да ги разтяга. Повечето канали са 4 към 3 и затова препоръчвам да си го направите. Добре, вече имаме TV. Кликаме, примерно, на един канал, виждате, бавно се зареждат каналите, но това е един път, като ги зареди, после вече ще почва да ги зарежда много по-лесно. Не е лошо качеството, но всички канали са SD. Вече не можем да приемаме HD канали. Приемането на HD канали става само през Fusion устройства на Bulsat.com и вътрешна мрежа. Тоест, дори да сте във вътрешната мрежа, пак няма да приемате HD каналите, а трябва да имате и Fusion устройство, т.е. да си имате IPTV абонамент. Виждате, пише SD, пък канал е BTV HD. Това го ограничиха заради трафика, който получавах от черната борса, да речем. Така, това е. Всеки път, когато така излизаме, всеки път, когато генерирате, като пуснете коди, се генерира файл MPU. Ако не тръгне от първия път, ви съветвам само да рестартирате кодито и пак ще тръгнат каналите. Просто трябва да чакате да се генерира и после като го пуснете кодито, ще си вземе каналите от MPU-то. Така. Значи, това са скрипчета. BG репото е задължително за Fusion Add-on. Fusion Add-on, но той е стария, но за нас нов, защото е направен за да не се апдейтва, и модул, който е Request модул, който трябва да си на 2.9.1. Иначе не работи Fusion. Ако ви е харесал клипа и ви е вършил работа, моля, харесайте видеото и се абонирайте за канала, който ще има нови клипчета, свързани пак с нещо с компютри. В смисъл, почвам нова серия за AutoCAD, в който ще пускам, мисля, че 2-3 клипчета ще пусна за Basic, да може да се чертая като начално ниво.
Това е всичко. Ако съм ви помогнал, просто харесайте клипчето.